Как да облегчите сърбежа на кожата? Вземете душ с приятно топла вода. Не търкайте кожата прекалено силно и използвайте нежен сапун. Хидратирайте кожата си след баня с подходящ лосьон. Той трябва да е хипоалергенен и да не съдържа аромати. Използвайте мека памучна кърпа, за да попиете излишното количество. Ако сърбежът не се подобрява, вземете противоалергично лекарство. Облечете удобни памучни дрехи, които да надразнят и задушават кожата. Ако симптомите ви продължат, направете консултация с лекар-дерматолог. Научете повече на framar.bg.